Bulgarian Streamers Compilation 58. Дори няма да мине на Just Chatting. Започваме с Black Razor, с когото вчера имах удоволствието да се запозная. Готови ли сте, бойс? Откъде знам кой звъни, бе? Кво не можеш покажеш, бе? Ай, престани! Буташ ти тука! Е, Резере, ще ти ема майката ми, покук. Няма да говориш тъй на майка си, на баба си, на никой няма говориш тъй. Чули ме, парачо? Няма да им крешиш, бе, и да им говориш тъй. Celebrity Box of Match чая срещу Black Razor-а? Celebrity Box of Match не виждам? Ай, хоп, едно гъм. Ще има майката аз на тебе. Разбрали, ма? Няма никой път повече да говориш те на майка си, на баба си и на никой няма да крещиш те. Разбрали, ма? Тъй като аз съм прекалено голям и за двамата, предлагам своите функции като коментатор и съдя, защото смятам, че там ще блестя повече, отколкото с липсата си на боксови умения. Обаче определено смятам, че като коментатор и рефер ще бъда много добър. Парачо, да не те намирам у вас. Да, добре ти е, като е само... Ами бих казал, че и липсва нещо. Докторе, какво и липсва? Ами липсва и един голям космясъл хуй. Копале, кой е това? О, докторе, ужас, къде ще го намеря? Ами имам тук един под ръка. Знаеш, нещо има казано логично мислене, това е бог. Не, бог е булшит, бог не съществува. Моля! Не реагирам на бог, не съществува, реагирам защо аз съм бог. Бог е скам и бейски да го духа бог, защото няма бог, pretty much. И да кажеш да го духа бог или не, няма никаква разлика. Чайте си преместа камерата. Аз съм в шок. Няма такова нещо като бог, така че няма да го духа така или иначе, разбираш. Това беше най-добрия. Най-добрата половин секунда. Няма никаква разлика, защото няма такова нещо като бог, така че няма да го духа така или иначе, разбираш. Колко път си виждал Господ, кажи ми. София. Семейство Дакови. Дакови не са София. Живее в квартал Банишора, София. Ооо, затвора. Миналия път, като имахме хора от Банишора, беше оня къде беше спал с майката на жена си, защото е жигово. Какво е духа? Нека да не изчупиш микрофон. Ти му е ба майката един път, ами аз ще го щупя или ти, то се влеса. Сега ще е деша Мари Марио, ми сестра. Пишката ми е сравнително средна, приятели, и това е живота, какво да направиш? Чай да намаля. Fucking shit, man! Стига, майка ти дай това живота, еба, е! Ох, къса ми се сърцето всеки път, като видя хубавата камера на дидака, как... Нос дайва с обектива директно в гранито греса. Майка му мръсна, бе, братко мое, бе! And happy birthday, Abro BG. I wish you all the best in the world. And have a good day. Happy birthday, Abro BG. Виж го беше, can you give a shout out to my friend? Вижте Минато какво пише. Минато е Хокаге, няма да се ебаеш с Минато какво пише, Абро. Абе, знаете ли, че аз мога косплей на Дафи Дък? Ела, брат, че няма да може да свърши работа с дяла. Три, ела тук, бе. Сега нарочно го оставих това, да мога да направя това е така. Аз на моите джунглери много обичам да имам патката. Да имам патката. Да имам. Сравнително средна, приятели. Мислиш си, че Лукса не ме успокоява ли, брат? Бате, гелето Лукса го успокоява, гарантирам. Мислиш, че Лукса не ме успокоява ли? Тука, брато... Има 500 лева, без да ги броя. Е така, бате, мога си игра на шахмата. Това не са всичките пари, между другото. Аз имам и още 300 лева на морят. Бате, 300 е много, брат. Аз свървам... 600. Аз по 100 лева на ден. Ще почна да тегля пари в кеш. Значи, спомням си, преди да имам супер яката си кредитна карта, с която плащам абсолютно всичко, за да си взема 3% кешбек, носех винаги много кеш в себе си. Сега никога не носа вече кеш в себе си. Който проси събове, бан! Да знаете. Мислиш, че Лукса не ме успокоява? Детско хвърчиво. Трябва да има цяла компилация ми така, out of context. Out of context. Зани, виж, е така ще ти беля чурицо. Виждаш ли? Е, това ти е чурицо, а това е кожичката ти. Ох, как я обелих цялата. Е, така ще...
Дискъстинг! Може да го хванеш, ще го стеснеш, ще го пръсна, разбираш ли? Виж колко си искам. Простак с простак. Брат, истината е следната. Аз съм гей. Да, така. Мата турба, вижте. Това е турбата, виждате ли? Мата, не го яш това! А това е... самият тест извътре материала. В топката. Само че имах нож под ръка, ще еш да е още по-лесно. Това е тест. Това сега са от тест вътре. Има вкус на буквално на свинско просто. Кой? Откъждам кой звъни бе! Как го ресетнах това? Как го ресетнах това? Копале, защо Леброна яде сурови ташаци? В смисъл, разбирам да ядеш сготвени ташаци. Но защо ядеш сурови ташаци на стрим? Не мърда на никъде. Не, той има турба, не мога. Той има турба. Е, къде? Гледайте, гайс. Чист ташак. Добре ли? Вижте какъв е. Брат, много е голям, ме. Виж, за хапката ми, буквално не мога да пенетретна. Пах ти, мадак. Аз съм гей. Някак си съм убеден в това. Искам, аз като направя така, ти да буднеш ръката до тук. Окей. Бягането на такива кардио, такова е пълно глупш човек. Това е зверски нееволюционно, зверски вредно за тялото и за сърцето ти, байде бе. Въпреки че е кардио, то ти уврежда сърцето, не ти хъпва на сърцето. Ако да правиш кардио, преди каквато е физическа активност, за да е ритмична, то сърцето работи на ритми. Високи, ниски, високи, ниски. То не работи на да бягаш 20 минути и сърцето да е постоянно да помпи. Това е нелогично и в природата никой не би извършвал такива движения като за начало. Никой... Как така в природата никой не би извършвал такива движения като поначало? Смисъл, ние сме еволюирали да тичаме на два крака, за да можем да тичаме в продължение на часове. Смисъл, човек е единственото животно, което може да избяга 40 км за 3 часа. Аре, моля ти се. Бягаш спринт 50-100 метра, колко трябва да свърши работа, 200 метра, късто ти е таска. И това е преди мъч. Стъвкич! Мале, разбрах какво е ме на жените. Брат, чак се изпутих. Брат ли, че се изпутих? Стъвкич! Жорко, мити се сама, ако да не слушиш, че тук ще кажа една простотия. Добре, ми дитва. Никола, като ходи в аптеката, ще купа презервативи. И продавачката го съжалява и му дава две капчета виагра, вика да имаш. Не съм бил така. Искаш ли да се надупа обаче? А? По-интересно ще. Добре, бе. Еш по-различно. Ама аз да се надупа или ти мене? В смисъл, аз да цвилам твоя гъс или ти да цвилаш моя гъс? Не, чакай. Да. Го правиш? Давай. What the f***? О, не! Чакай сега, да се надупа? Ама на тази страна ли? Копеле, вижте този арк! А? Брат! Така добре ли? Стига! Толкова кринч! Много! Толкова кринч! Това му разделяща долна игра, Path of Exile. Path of Exile кога е дигала повече от 100 000 вюра, а? Когато собственика на играта има рожден ден. Ще ми обяснявате, тук ще ми мялкате. Някаква пропаднала баво развиваща игра, разръща от наркомани, направена за наркомани. Това е най-хубавото описание, което съм чувал след моето, че арк е игра от манафи за манафи. Но Path of Exile наистина е игра от наркомани за наркомани. Смисъл, искам да го чува пак. Ще ми мялкате, някаква пропаднала баво развиваща игра, разръща от наркомани, направена за наркомани. Някаква долнопробна игра. Кое има в тази игра, бе? Нищо няма. Всичко им е крадено. Нямат нито оригинална идея, нито нищо. Тия бокуци никога не са имали оригинална идея. Цялата им игра е направена от модове, които са правени през годините на игра, която все още се играе маняк.
Разбираш ли, ма няма холи, няма моли, маняк. Всичките модови, които са правени на Diablo 2 през всичките 500 000 години, маняк. Ей, това е Path of Exile. Играйте една долнопробна, долнопробна, бавно развиваща игра, маняк. Играйте и са кефите на всичкото отгоре, маняк. Ей, това е най-големият проблем. Ходете и са кефете цял живот на тая малумна игра с мота, на разбираш. Path of Exile, Path of Exile на майка им, пуката на маняците от Path of Exile, братле. Недялко, мисля, че от наркомани за наркомани беше достатъчно, брат. Имаш едно. Нищо хубаво не са направили, нищо хубаво няма да направят цял живот. Биеш ли, баби? Направо ги смазвам между другото. Вчера се мачвам с някаква в Тиндер, ама не мога да ви покажа, защото я анмачнах. Това не го помна. И я репортнах. С която се следвам в Инстаграм от много време. Тя ме следва и аз се следвам. При което тя е някаква доста яка. С едни такива тежки вечерни гримове, някакви снимки, такива рокли работи, някакви малко такива психопатски сатанински работи. И викам нещо да ходим да се виждаме. И тя на телефон, а между другото аз нямам 18. Аз съм такова, а на колко си? А! 15! Да. А те си, за да се класира някой за плейофите, които ще са онлайн, от които вече ще се излъчат финалисти. Добре! Остане, тайгър, нещо ти бъгна. Да, вече се чуваш, да. Да, нещо забих за секунда. Всички, на всяка една от квалифи... Гръмна ми главата малко, да. Има... Двама победителя, че имаше двама, които бяха ето. Имам рядката възможност да счупа зъбите на тигъра. Туп! Стига си бъгва, ей. Имам един въпрос. Оф, това е домат, слава богу, не са тъшаци. Копале, стори ми се в първи момент, че Стефки чуя да е тъшаци. Едно време, вашите дядовци, като са били във война, резали са си доматите, бе. Това ще са ги разкъсвали, бе. Това ще са така един... Бе, са го измухвали, са го изяждали, са го изпръскали и са ходили да трепят войници, бе. Евкич. Аз съм позирал за музей. В холандския музей, тук в Леоварден, беше изчезнала главната кост на мамута. И ходих да позирам да нарисуват един мамут. Намерих си дилър на майчно мляко. Да бе, легит ли? Ако е така, пиши ми. Аз наистина имам интерес към това да закупя майчно мляко. Бойс, аз не гледам Леброна по принцип. Тоест единствените моменти, в които гледам Леброна, е докато играе лига. Но въпросът ми е, Леброна винаги ли е такъв, когато е извън игра? Винаги ли е такъв, когато е извън игра, или това са наистина строго подбрани моменти? Да. О, не. Трябва почна да го гледам повече. Значи, ако не стам CSGO Pro Player или стример, ще бъда рапер. Чуй. Моите джапанки са като крокодили, те са много цветни, те са жълти и сини. Да, но по-добре да станеш CS плеер или стример, in my opinion. Те са много специални, като моите приятели, много смешни. Не ставаш. Стоиш до чешма, откъдето можеш да наливаш колкото си поискаш вода. Разполагаш с бутилки от 5 и 3 литра. Имаш и една електронна везна. Трябва да поставиш бутилка върху везната, която е пълна точно 4 литра. Как ще постигнеш това? Я, това звучи интересно. Такия работи ли ги карат да правят в къщата на инфуенсерите? 5 и 3 литра, добре. Можеш да излееш от 5-те, 3 ти остават 2 и след това трябва да изсипеш само още 2. А! Можеш да изсипеш половината. Като от бутилка е много лесно да изсипеш точно половината. Хващаш е диагонално, докато една черта, водоравната черта описва права линия от гърлото на бутилката до противоположния край на дъното. Правиш го с двете и остава 2,5, 1,5 и сипваш половината и си готов. Аз така би го направил, пак ще ем. Не, гарантирам ви, че така ще напълна точно 4 литра. Гарантирам ви, че така ще напълна точно 4 литра. Не ме интересува какво е решението.
Как ще постигнеш това? Чакай само аз да го... 4 литра ли трябва да напълним? Да. Само? Да. Миначе бутилката от 5 литра ще сложим 4 литра. Нема, тя ми ходи из глава. Мамичката ти дева. Чакайте малко. Същия ме майка ще. Пускам мръсна. А? Майка и... Ах, майка ви да еба, мръсна да еба. Ти не, умри от яд. Ма някак ще хори, брато, фарми някакво узи зелено, братле. Знаеш ли историята с зеленото узи, батко? Където единия маняк хорил да фарми зелено узи. Фармил, един месец, два месеца, три месеца, четири месеца, пет месеца, 12 месеца и накрая казал да! Да! Падна ми зеленото узи, маняк! Аз съм най-добрия! Отне ми една година! И другия маняк му казал, а, една година ти отне? Колко са това една година? 150 евро. Я чакай да видим сега тук при китайците. Бум! За 25 евро. Айде! Аз имам зелено узи, батко! Отнеме 3,4 секунди и 25 евро, пък ти си дал 150 евро да го фармиш всеки ден по цял ден се носи на работа, братле. Езерето и може би си някакъв мирисан келеш, братле, ти може да схванеш приятелка и стоиш по цял ден, защото не си съкъпал хуетия си ренясал, брато, да ходиш да фармиш някакво тъпо узи една година, братле, дет маняка си го купува за 25 долара от китайците, батенце. Впечатляващ. Да, най-добрата игра. Е, сега влизам маняк веднага. Би копале, стига си сипвал на плевен, аз успокой малко ме хуй. Зов беше неспокойно, питах се да го успокои, като го нарека в по-най-запомнищата му се черта на тялото. Добре. Важи. Важи. Това е вярно, моля те. Мама ти теба нападна. Би трябвало да съберем от всичко, което има тук, защото мони потрябва. Това като да го хапнеш и те портва. Доволен съм от това колко много ме има в тази компилация. Доволен съм. Ядеш и те телепортира. Къде ме телепортира, бе? Моля. Това като искаш да кажеш като... като марихуаната, като си инжектираш. И почваш да халюцинираш. А, е това Боби Доки ли е, бе, копале, бе? Мираш така ли? Това е като гъби. Гъби ли? Портвата нека. Значи толкова съм лош в това да асоциирам гласове с хора, че Боби, с когото се виждам наживо всяка седмица, ми е трудно да го разпозная. Фано ми просто ме телепортира някъде, брат, верно. И да мек те са хай на това непрекъснато. Да, а те си друсат с това, да. Те са наркомани, брато, ендермените. Да, ето защо са толкова слаби ендермените. Те са тежки наркомани. Те са просто наркомани и затова са... 2 метра врата. Те са като Snoop Dogg. Ние разгадахме Майнкрафт. Ендер мадъв. И затова фаща и рандъм грас блок маняка. Да, защото нещо се напушил, иска нещо е гепи, братле. Па съм го, няма кого го търся. О, копале, това ще е някакъв инсейн гест. Казвам, че е... ето тука. No way! Ко? Югиес 1,2 км. И баси Удия. Си големи ръки. Слушай на край, слушай на край, сега слушай какво слушай за така. Уродска работа. До я се съмна. Той е като... Чувате ли майка ми както да кажа? Драго! Аз се съмна. Значи аз ям яйца за черен сол. Не черен сол си са, спок съм. Стъркай, спри. Как мляска? Не мляскам. Но поне да кажа, че мляскам. Ай, ясно хуя. Ето сърце. Песните вплетено. Нежно и добро. Ай, смени другата. Често е тъжно и само. И сега близък план. Не сме
безгрешни, но сме истински. Обичаме и тези, дето ни нападат, защото имаме добри души. Тая компилация ме накара да се замисля дали искам да продължа да бъда стример. Не, разкошна компилация. Това е между другото една от най-готините компилации, които съм гледал цялостно. 14,5 минути контент, не ги усетих как минах, аз сигурно половин час съм го гледал това.